А сега към нас се присъединява комисарят по въпросите на околната среда, водите и рибарството Виргиниус Синкевичиус. Hello, Mr. Синкевичиус. Здравейте, господин Синкевичиус. I'm happy to join us today. Let's talk about the last big problem in Bulgaria, the floods. Последния голям проблем в България, наводненията. Illegal logging. The authorities are investigating the issues. How is властите разследват проблема? How the European Union tracking the problem? Как според вас Европейският съюз се справя с проблема? First of all, of course, through we collect the information from имаме информация от властите на страните членки. Второто с нашия съвместен изследователски център също събира информация и използваме и средствата си за наблюдение, за да събираме данни. Но тази година е изключителна и виждаме, че ситуацията в Европа в сравнение с миналата година се промени драстично. How will Europeans Green Deal change in the context of Как ще се промени зелената сделка на Европа в контекста на газовата политика на Русия? Не бих казал, че зелената сделка на Европа ще се промени. По-скоро това е още едно потвърждение, че трябва да завършим тази сделка. Сега говорим за енергийната криза, пред която сме изправени. Първо, основната причина за тази криза е изкопаемите горива и по-конкретно газа, така че щяхме да сме по-напред този план. Така че не само, че 77% от емисиите ни произлизат от изкопаеми горива, но щяхме да сме в по-добро състояние по отношение на сигурността. Така че ефтината енергия от Русия дойде на висока цена и тази цена е нашата сигурност. Днес виждаме, че трябва да плащаме не двойно, не тройно, а 12 или дори 15 пъти повече отколкото от цената, на която бяха подписани договорите. Така че това е много важна, много опасна зависимост и зелената сделка е отговорът на това, така че трябва да се уверим, че имаме достатъчно капацитет, за да сме сигурни, че в Европа можем да поддържаме стабилни цени на електроенергия за нашите потребители. Да, така е, но ще се забавим ли с затварянето на въглишните централи? Разбира се, че трябва да гледаме в краткосрочен план и имам предвид тази предстоящата и следващата зима, а след това зелената сделка се простира до 2030 и 2050. За 2030 и 2050 съм сигурен, че ще постигнем целите си, особено след като виждам, че разгъването на разпространението на и започването на проекти за възобновяема енергия става все по-големи темпове и увеличението на мащаба на ВЕИ сектора надминава всичките ни прогнози. В краткосрочен план, ако трябва да използваме въглища или други изкопаеми горива, за да подсигурим ценова стабилност и доставки на енергия за европейците, разбира се, че ще го направим, защото нямаме друг избор. В краткосрочен план трябва да бъдем готови. Нищо не е гарантирано, всичко ще зависи от зимата и други фактори, но в тези месеци, август и септември, не можем да си позволим да не сме готови и да не се подготвим. Така че ако страните членки имат допълнителен капацитет, трябва да подготвят електроцентралите си и ако има нужда, те да бъдат въведени обратно в експлоатация. We have a situation with food now, but before that we have very drought. Сега имаме наводнения, но в различни държави от Европа имаше сериозни засушавания през лясото. Какви щети нанесоха те? Да, цяла Европа беше обхваната от суши.
Минали път, когато говорихме за суша, тя беше основно в южните части на Европа, а сега виждаме, че моделите се променят и този проблем обхваща целият европейски континент. Първо, то засяга фермерите, които пряко зависят от земята. В някои държави, в които фермерството и земеделието е важен двигател на брутния вътрешен продукт, това има и икономически последици. Това е най-очевидният проблем. Но второто е, че има непреки последици. Например, нивата на реките се понижават. Някои европейски реки, които се използват за транспорт на стоки, както и изкопаеми горива, това става невъзможно, защото нивата на реките са прекалено ниски. Да, но опасно ниски ли са нивата на реките в момента? Трудно е да се каже дали сега са опасно ниски. Трябва да видим как ще се развие ситуацията и какво ще бъде следващото лято, но определено през това лято нивата спаднаха до наистина опасно ниски нива. И в крайна сметка най-големият проблем е недостиг на вода. Виждаме, че този риск става все по-голям за Европа. Какво е състоянието на биоразнообразието във водоизточниците в Европа? Може би добре да започнем с това, което казахте. Лятото наистина беше много тежко. Водоизточниците наистина са незаменим ресурсите. Те осигуряват прясна вода за населението. Но тук е много важно да се отбележи, че независимо от проблемите и целите, които сме си поставили в Европейския съюз, цялостното прилагане на тези директиви все още не е постигнато. За сега едва половината водоизточници са достатъчно чисти, така че трябва да се грижим по-добре за нашите водоеми. Освен това имаме стратегия за биоразнообразие до 2030. Тук трябва да включим и закона за възстановяване на природата, така че до 2030 Европейския съюз се поставя за цел да има 25 000 км реки, които са с необходимата чистота. А какво очаквам от предстоящата среща COP15 в Монреал? Преговорите ще бъдат сложни, но целта е да имаме рамка за биоразнообразие до 2030 година и тя да съвпада с нашата цел за биоразнообразие и да постигнем целта си за защита на 30% от земята. Това е в съответствие с препоръките на учените. Освен това, искаме да имаме ясни инструменти за наблюдение. Искаме да договорим финансовите механизми, чрез които да подсигурим прилагането на това споразумение. Искаме да открием начин да определим видовете територии и парковете, като например най-старите гори, които трябва да бъдат защитени. По отношение на срещата в Монреал през декември, тя ще бъде ключова възможност да възприемем амбициозна рамка за биоразнообразие
биоразнообразие и заедно да обединим сили за нейното прилагане и най-накрая да внесем реални проблеми, защото проблемите свързани с сушата и наводненията, които обсъждахме с Европейския съюз, те не са ограничени само до Европа, а виждаме, че това се случва и по целия свят. Видяхме какво се случи, какво бедствие имаше в Пакистан. В други части на света ситуацията е също толкова тежка, така че наистина имаме нужда от глобални решения. Господин комисар, какво е състоянието на природата в България? Това е много добър въпрос. Първо, България има едно от най-големите покрития на територии от Натура 2000 в Европейския съюз, но последните ни оценки показват, че едва 11% от защитените местообитания и екосистеми в България са в добро състояние. През последните години делът на защитени видове с добър статут в България значително е намалял, а делът на оценки с които показват лош консервационен статут, се увеличил. Така че, за съжаление, тенденцията е негативна. Има осезаема разлика между амбициите и резултатите на България. И една от основните причини за това е липсата на управление на защитените територии в България, както и цялостно за екосистемите и. Първо, България трябва да засили опитите си за разработване на система за контрол на разпоредбите на Натура 2000. Не просто да обяви някакви територии за защитени, а да въведе цялостен план за управление, който да е ефективен. Страната трябва да определи и силна и надежна система за наблюдение на биоразнообразието. А как трябва да се промени политиката за опазване на околната среда? Мисля, че първо страната трябва да защити по-добре своето население и своята природа. И България трябва да въведе нови политики и закони за опазване на околната среда. Първо, България трябва да подобри качеството на въздуха, защото замърсяването на въздуха в България е причина за висок брой смъртни случаи, така че България трябва да се увери, че отпадните води се почистват както трябва, така че първо, чистият въздух и чистата вода не са лукс. Но подходящите закони за опазване на околната среда също са от основно значение и България трябва да има цели за опазване за всички свои обекти от Натура 2000. Трябва да се подобри и събирането на отпадъците и тяхното управление. България също така рециклира по-малко от средното за Европейския съюз, така че европейските институции могат да осигурят помощ на България за постигането на тези цели. Защо според вас България не може да постигне нормата за серен диоксид? През май 2022 година Съда на Европейския съюз постанови, че в югоизточния регион на България нивата на серния диоксид надвишават европейските норми. Първо, това се дължи на това, че четирите най-големи електроцентрали в страната се намират в този регион, така че там има голяма концентрация на замърсители. Тези тецове са източник на замърсяване с серен диоксид и българските власти трябва да се уверят, че емисиите от тези централи не застрашават и не влошават качеството на въздуха. Те трябва да въведат ефективни механизми за контрол, за да се уверят, че инсталациите на тези централи отговарят на разрешителните и
изпълняват това, което е описано в законодателството. Имам още един последен въпрос. Говорихме много за влажните зони. Какво е нивото на опазване на тези зони в Европа и какви са тенденциите в България? Първо, влажните зони, те не са източници на биоразнообразие, но подобно на горите или моретата, те са изключително важни екосистеми за смекчаване на ефектите от промените в климата. Те секвестрират въглерод и задържат огромни количества вода. И, за съжаление, в Европа остават много малко чисти влажни зони. Те се в Западна, Източна и Централна Европа, те се свиха с 50% спрямо 70-те години. Много от тях бяха източени и пресушени за строителство и друга дейност. Последните оценки за България показват, че е само едно от 8 блата или влажни зони показват необходимата чистота за биоразнообразие, така че трябва активно да възстановим тези влажни зони. За щастие, през последните години виждаме значително увеличаване в проектите за активно възстановяване на тези зони, включително и България. Бургаските езера, например, са изключително важно място, на което спират хиляди птици, които мигрират към Африка и през Босфора към Турция. Така че тези лагуни по бреговете също вече се облагодетелстват от европейско финансиране, което подобри условията там. Усилията за смекчаване на промените в климата също се облагодетелстват от това и от европейското финансиране, така че ако се грижим по-добре за влажните зони, това също има големи ползи. Комисар Синкевичус, винаги удоволствие да разговаряме. Благодаря ви. Комисар Виргиниус Синкевичус беше най-гост.